нанесена. Колкото е повече и по-бяла, толкова по-дълбока и по-голяма. По-голема. Да. Тоест няма как само едното или само другото. Смисъл и двете неща. Ето сега в случая, ето тук си сложила повече от бялото, първа стъпка. А тук е малко по-малко, да. Тук ще станат по-малки пукнатинките, съответно и по-плитки, а тук ще станат по-дълбоки и по-големи. А първата ли стъпка е важно да се нанася в една посока? Ами не задължително. Първата стъпка може и в една посока, може и да се върне. Хубаво трябва да е нанесена, просто да има плътност и дебелина на нанасяне. А втората стъпка? Втората, за предпочитане е да се нанася в една посока. Да. Добре. Нали, това е по-специфичното в двуфазното. Докато в еднофазното там е задължително да става всичко в посоката, в която сме започнали. Или за да се следва някаква подредба на самото кракле. А може да се нанася не само с четка, може и с тампон. Тогава пукнатините, когато е с тампон, стават по-разкрити, като напукана, като пайжи. Да, първа стъпка, втора стъпка. Те си специално. Да. Първата стъпка се нанася, може ли една четчета, само че по-голяма. Така. Първата стъпка се нанася, както се нанася еднофазното кракле, плътно и в една посока. Критерия е за добро нанасяне, че основата трябва да побелее, в смисъл да не прозира отдолу самата основа. Просто трябва да се получи плътен слой. Може да се разнася лекичко. Може да се повтаря. Да, може, но да се повтаря с цел по-добро разнасяне, не нали, да се размазва като боя. Ето по този начин. Значи основата трябва да побелее, просто да си личи, че е сложено. Ако се слага по този начин, това е тънък слой. Значи смисъла за по-плътното нанасяне е, че колкото по-плътно се нанесе, толкова по-дълбоки ще станат пукнатините след това. Ако се нанася тънко, пак ще се получат пукнатини, но те ще бъдат по-повърхностни, няма да са така дълбоки. Това е двуфазното кракле. Това е двуфазното, първа стъпка. Да. Сега, ето, може просто да обиколи масата и да си намажете по една основичка. При двуфазното кракле декупаж може да се прави както върху него, така и под него. Когато първо се сложи декупажа, салфетка или декупажна хартия и след това се нанесат първа и втора стъпка, изглежда така, сякаш самия декупаж е напукан. Да, това обясни вашата колежка. Да. И отгоре вече се втрива антична паста или маслена боя по избор. Може и отгоре да се сложи салфетка или декупажна хартия. Нали, по избор просто. В зависимост от това какъв ефект да се пука. Почва да се пука от самата топлина, по-бързо се съсмене. Вижте ли как се образуват самите пукнатини? Както се остане, е хубаво няколко часа да изсъхне, всичко бяло става напълно прозрачно. Няма да има бели участъци. Да. И аз ги видях. Видя ли ги? Да. Достатъчно. Колежката е сложила след като го е направила. Краклето е сложила отгоре салфетка. По-ефектно ще да бъде, ако първо беше сложено салфетка. Това, което сега реално правите. Или първо декупажа като мотив, след което напукването. И все едно самия мотив, нали, е напукан с каренда, което, нали, ще изчакаме да го видим
като ефект, да. Така че това е интересното на здравеопазването е, че първо наистина се случва по-лесно, без така, още да се казва, не сте му овладели и да, пак се случва. Може да се използва върху всякаква процедура. Ако тук желаете върху стъклото, също може да му добавите Цвят за паста за пецилите, да. Просто на предпочитание. Добре, се движат нещата, колко се Пукнатините с нея, просто трябва хубаво да се намаже. Ами ако не сме сложили отдолу достатъчно крекле, значи да се втрие, за да влезат пукнатините. След което се забърства. След което се забърсва, остатъка се обира първо с кърпичка. Веднага не се очаква да се. Не, веднага. Кърпичка и след това може и с мокра кърпа, ако искате примерно още повече да избелее и да стои по-светло. Много красиво става. Да, става наистина като старинно. Първото минаване ли е само? Не, след второто, да. След второто. Чака се и второто да изсъхне. И тогава това е вече третия. това е третия етап, нанасяне на античната паста. Избърсва се хубаво. И сега ще избърша с мокра кърпичка, за да видите колко повече ще изтъплее самото това, което не е напукано. Да. Значи, това, което е в пукнатините си остава, а това, което е отгоре, изсветлява. Да. Става действително като нещо много старо. Ето. Даже може някъде повече да се изтърка по-малко. Да, на петна да стане, точно така. Сякаш по-добре се напуква това или Да, при двуфазното кракле по-лесно се получават пукнатините. При еднофазното, заради втория слой боя, който се нанася, ако не е нанесен правилно, да, може да не се получат добре пукнатини, но тук няма как да не се получи. Това е по-лесното, въпреки че е с две стъпки. И може да изглежда, че е по-трудно, но наистина е по-лесно. Да. А като цвят, може ли с два цвята тази боя? Може. Може нюанси да се получи от нещо. С пастата ли? Да. Или Ами може да се нанася на различните места, да се нанася различна паста, да. Могат да се умешат на самата основа. И това ще придаде допълнителен ефект. като охра към кафяво, нещо от този тип. Да. За декупажа. Може да. За залепването. Да. Апликация в ръкле. Първа стъпка, втора стъпка и вече в паста. Следва самия доматен. Последната. Почваш първо, втора, после. Това е страхотно. Вакс паста. Сега ще видя отблизо, тук е много